Здравейте, Ютуб! Здравей! Днес е събота, в момента да се почиваме след първата тренировка за деня, защото днес какво става? Ще имаме две тренировки. Да, времето е малко гадно навън и не може... Не ми реже главата, е хубаво. Така, времето е малко гадно навън, вали дъжд, не може да си направим нормалната събутна разходка. Това ще имаме две тренировки, не само заради това, защото имаме специален гост, който преди ни сцепи на функционален степ. Опа! Това е Маги, която дойде специално чак от Бургас, за да ни представят по-мобилни, защото пиноки има нужда от раздвижване. Сега отиваме в атлетик, ще направим една тренировка по мобилност, нещо ново, което не сме правили до сега. Маги, която е тук, ще ни показва точно какво трябва да правим и ще видим Дейвид ли е по-мобилен. Аз ли съм по-мобилна, пък вие можете от сега да ходите да предполагате и да видим всъщност кой ще се справи по-добре. По принцип треньора ни е много готин, надяваме се се смили над нас, ама... Ще видим сега, ще покажем. Така че останете с видеото, за да видите тренировка. И не само. Ударната група пристигна в Athletic SoFarma Towers, Диана Бат. Къде ни е треньора? Ето ме. Тренер, какво ще правим днеска? Ще се мобилизираме цяло тяло. Цяло тяло. Колко време ще е тренировката? 50 минути. И много ще ни мъчиш. Еми толкова, атлетик толкова правим. 50 минути. Здрава работа. Добре, Маги, разкажи ни малко повече за теб, кога се занимаваш с тренировки и как да почна? Здравейте отново, аз съм Маги, вече на 27 години от Асеновград и скоро ми смятахме, че близо 10 години се занимавам с тренировство. Преди години започнах с аеробика, първо съм лука с видео от YouTube, след това имах честа да се запозная с моята вече приятелка и близък човек на сърцето ми, Поли Василева, която ми помогна да навляза повече в аеробиката, да бъда друг инструктор, да отговарям за много хора на тревзала. След това постепенно се занимавам с функционални тренировки. Обучавам се в тук в България с международни презентари, в чужбина също. След това се докоснах до тренировките по мобилност. И преди, когато се занимавах с функционални тренировки, понеже те са високо интензивни и динамични, си мислих, че ниско интензивната тренировка е супер далеч от мен. Но пък тя се докосна до мобилността и вече година и половина я практикувам персонално и от година близо вече групово в Athletic Fitness в град Бургас. Добре де, ти каза, че си, си от Асеновград, сега тренираш в Athletic Bulgaria, ние пък се намираме в София, а какво правим в София всъщност? Всъщност сме на вас, сме ви на гости. Причината да сме в София е, тъй като първо в Бургас така пречупихме стереотипа и там от бургарските батки започнахме да правим мобилност и на хората много им харесва. Тоест харесва им, нямам предвид, че е нещо забавно, а по-скоро ги кара да се чувстват добре и да постигат пълния си обем на силовите си тренировки, които правят. Срещам се с много хора, които работят в офис и са постоянно в седнало положение и виждаме доста облегчения. Започнах да получавам много запитвания тук на клиенти на Athletic, пък и не само на познати, които искат да видят какво точно правим. И така, всъщност решихме да дойдем на гости на Athletic. Добре. Тези груповите тренировки, водите групови тренировки и поне моите наблюдения, сега ние с Дейвид не ходим на групови тренировки, случва се на една твоя. И като цяло пълно и аз, дори аз самата не ходим, но наблюденията ми са, че основно жени ходят на групови тренировки. Тренировката за мобилност, пак е тип групова тренировка. Имаш ли мъже в своите тренировки, според теб, мъжете имат ли нужда от групови тренировки? Смятам, че тренировките не се делят на женски и на мъжки. Все още в фитнеса при нас има хора, които
каза да отиваш да се чекнеш, това е женска тренировка. Всъщност аз моята зала е пълна с мъже, персонално също работя с много мъже, които било то, защото груповия част не има удобен, такива, които просто искат да са сами и да работим с нещо специфично. Тренировката е подходяща за абсолютно всеки един човек. Аз тренирам по себе си, аз много тренирам някакъв вид спорт, обаче имам нужда да развивам и мъжността си отделно, защото когато започнеш да развивам дадена насока, винаги нещо друго изостава. Тренировката и мобилност просто помагат за всичко друго, което правиш. Отделно от това няма женски и мъжки упражнения за мобилност, тъй като ти можеш да си цял ден на компютъра си мъж, можеш цял ден на компютъра си жена, това няма. Да, ние и двамата реално работим. Предполагам, голяма част от вас знаете, че ние с Дейвид имаме основни работи, които са с работно време 9 часа на ден пред компютър. Така че ще е много интересно сега да видим двамата как се справим на тази тренировка по мобилност. За мен ли сме е много интересно, защото ние двамата отделяме достатъчно време да загряваме и да разгряваме преди и след тренировка. Но въпреки това, това са по едни 10-15 минути на ден. Да, имаме някакви дни, в които отделяме малко повече време, така да се пораздвижим и да отделни части на тялото да наблегнем повече, но ми е много интересно да видим сега 50 минути една цяла тренировка, как ще изкараме и кой от двамата наистина ще е по-голямо дърво. Ами, виж сега, на мен също ще ми е много интересно ние как ще се чувстваме след 4 часа път с кола. Смятам, че след като много повече си стоял в една поза, се вижда доста повече свободността. Много често даваме пример с хора, работещи на компютър, защото те са така най-ярък пример. Упражненията и тренировките по мобилност не са само за хора, които стоят през деня си. Аз това искам да ти кажа, че те са като допълнение. Дори за вас, дори да не работите на компютър, вие примерно тренирате повече силово, което пък отчасти ще ви помогне да сте по-добри във вашата тренировка. Хората, които се занимават предимно с мобилност, пък имат своите цели там, примерно по-висок клас, вече стойки на ръце, мостове и такъв тип пози. От това се опитах да го направя, значи получих. Не, опитах се да направя мост. Така, аз като дете правих, мисля, че всяко едно дете, ако се опита, може да направи. Първо, китките ме за в момента, в който трябва да се вдигам, аз пробвах мост от земя. Тръгнах да си вдигам по китките, така ме смазах. Въпреки че аз ги гледам от време на време, нали да си ги развивам. По китките ме заболяха, там кръста ме заболя. Успях да се вдигна, стоях, няма и една секунда и после 10 минути ме боля кръста. Така че, да. Да, всъщност това са такъв тип упражнения. Са малко по-висок клас и ако нямаш модената гъвкавост и мобилност, защото това, което така упражнения са малко по-гъвкави и по-мобилни, аз също не съм от тях. Просто си искат преди това да подготвиш тялото с доста други упражнения, за да успее тялото да стигне до там. Не е просто практикуването на мост или на стойки на ръце, не е само да стоиш прямо към стената и да се мяткаш, докато стане. Целта е да се подредиш правилно тялото, то става с много други комплексни упражнения и само можеш да се стимулираш да правиш такъв тип упражнения, но те не са задължителни. Аз практикувам такъв тип упражнения, също това за сега ми харесва да не стряскаш хората чак толкова много, защото един човек, който може да му помогнеш с нещо мъничко да подобри в своето ежедневие, било то да се движи по-свободно, да изкачва стълбите по-свободно, да, ако щеш да си тренира в залата, който се тренира за здраве, по-спокойно, по-свободно, да подобри стойката си. Вече това дали ще прави стойки на ръце или не си е други усилия за там. Да, това вече е нещо по-конкретно. Според мен, упражнения за мобилност, всеки човек има нужда от тях. Тоест, без значение дали работиш на компютър или просто работата ти е повече в следно поведение, от това има някаква скобаност в тялото или пък тренираш силово, искаш да си подобриш самия обхват на движение. Би трябвало нали, за права. Абсолютно е така. Така или иначе с годините човек, когато устарява, искаме или не, просто така работи. Така работи тялото, в смисъл така сме създадени, че губим тази мобилност. Губим този обхват на ставите си и всъщност ние така изколагаме. А добре, днес по-спадно
упражнения за мобилните си прави, тъй като нас на личния за първи път да знаят. Да, смятам, че днес на много хора ще им бъде за първи път. Надявам се, по време на карантина са правили лайфовете, които пускат на Бургас, но така или иначе за много хора все още това е чужда тренировка. И смятам да направим нещо по-основно, като се надявам на хората да им хареса, да искат още и да правим, може да ми сам. Така че ще правим цяло тяло, ще бъде по-спокойно и много готино. Супер! Покажем какво сме направили, а след крайна тренировка ще направим един разбор, всъщност дали сме се справили, съответно как. И как и в кое трябва да наблегнем, защото смятам, че така ще успеем и да видим нали точно какви са ни по-слабите части от тялото, които трябва да наблегнем след това с Дейвид. Така че ще е много интересно, са не така. Как се чувстваш? Много добре. Чувстваш се мобилен. Някак сега ще стана мобилен. Виждам се. Здраво. Къде ти? Даже сме босички, което е много готино, тъй като по никакъв начин нашите дрехи и нашите обувки няма да ни помагат. Всичко ще е така наречения рол вариант, който разчитаме само единствено на тялото си, което е много явно. Аз съм много развълнувана, обаче съм леко претеснена, защото мисля много жестоко си фейлна и тук те се изложиме пред хората, където всеки път говорим как трябва да се разтягаме и да си... Напротив. Обаче сега може да се опрете, че сме много добре. Точно така. Ви. Тренировката ни приключи. Как да се чувстваш? Ами, не знам хората дали са познали кой е по-мобилен всъщност. Аз съм убедена, че 90% от хората са предположили, че аз съм по-мобилна от теб. В крайна сметка какво се оказа? Че май обратното. Чакай да питаме шефа. Шефе, здравейте отново. Каква е присъдата? Каква е присъдата? Присъдата е, че по-мобилният от двамата е Дейвид. Тренировката свърши и всичко беше супер. Бях изумена, да. Много съм доволна от София, от Яна Бат. Бях изумена, че ти си по-мобилния, но... Ами, така, истината е, че Дейвид прави много повече упражнения за мобилност преди всяка тренировка и явно това дава резултат, пък аз си мисля, че то по дефолт си мобилна. Спасмир е мобилна по дефолт, но в последно време седенето на компютър по цял ден малко. Вкъщи на гадния стол, който не е офис стол. Така че трябва да си оправим оборудването и с помощта на маги да мобилизираме повече. Така че присъдата каква е, поне един път седмицата човек трябва да прави мобилно, защото става зле. Поне. Ще ви идвам на гости по-чест. Така че... Ако не, последвайте маги в YouTube и в Facebook и в Instagram. В YouTube качват доста интересни видеа, които са кратки, 3-5 минути, също време пък много полезни. Така че в линка в описанието долу ще оставим линк към нейните странички, за да можете да последвате. Така че, какво да ви кажем друго, освен да останете fit and strong и да бъдете по-мобилни.